ще ви покажа как да си направите домашен тор за вашите цветя, за да могат да цветат хубаво и да се развиват добре. За целта какво ни е нужно? 100 грама ориз, което правят 5 супени лъжици с 100 грама. И черупки, изсъхнали от яйца, измити добре и изсъхнали на слънце. Повтарям, няма да варите, да печете във фурна или където и да е черупките, за да не разтваряте калция. Черупките са много полезни за костите. Това е друга рецепта, която ще ви направя. Как да заздравите рани и да си набавите калций след падане, счупване и така нататък. Значи за целта ни е нужно кафемелачка и един блендер. Първо смилате черупките, виждате. Тук съм ги смляла. Смляла съм черупките. Трябват ни 3 супени лъжици смляни черупки. След което прехвърляме тук и заливаме с вода. Смиламе ориза и по същия начин. Смиламе ориза. И след като сме смляли ориза, прибавяме и него в блендера. Доливаме вода до където е лимита, ограничението. И с тази тор оставяте да престои няколко часа, след което поливате вашите цветя на 15 дни. На 15 дни виждате 3 супени лъжици черупки, които не ви струват пари. Естествено, оризът, ще кажете, е малко по-скъпичък, но може да си купите от второ качество ориз, който не е за заготвяне. Продава се по-лошо качество ориз, който става за цветята. Искам да кажа, благодаря ви много за вниманието. Хубав ден!